Уважаеми зрители, аз не съм морска нимфа, която излиза от водата, аз съм обикновен врачанин, дошъл на море. Обещахме ви миналата седмица с Боби Орлинов, че ще направим един летен епизод, поне един. Боби е тук, обаче си почива, защото снощи беше интересно. Ще видите кадри, как точно си изкарахме малко по-късно в предаването. Сега обаче какво ви предстои в следващите 60 минути на плажа, на централния плаж в Бургас сме. Ще си говорим за плажен тенис, разбира се, за какво друго. Тенис и плаж в едно нещо много любопитно. Предстои европейско първенство и защото тези от вас, които не знаят какво е плажният тенис, сега ще се запознаят с този спорт, след което ще ви припомним какво каза олимпийската шампионка Моника Пуик специално за Breakpoint. Вярно по време на пандемията, но все пак имахме възможност да направим интервю с нея. И после как се разви нашето работно море. Ако смятате, че има такова определение, останете до края на предаването с нас. Сега се насочваме директно към Росен Ненчев. Кой е Росен Ненчев? Тенисист на тенис на корт. Един от най-близките хора на Хосе Карерас. Защо? Защото Росен е уникален оперен певец и дългогодишен състезател по плажен тенис на България. Най-добрия. Отиваме да си говорим с него, защото той ни очаква. Ето го и него. Заедно с други представители на националния отбор. Росен, привет! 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 Добре дошли! България, но всъщност аз съм те поизпуснал малко, защото ти от известно време си у нас отново. Кажи малко повече обаче, изобщо може ли за малко само да се обобщи кой си ти? Защото много таланти имаш в едно, кой изпъква поне за теб на преден план? Ами на първо място аз съм солист на Софийската опера и балет вече няколко години. Ученик на маестро Хосе Карерас, моя маестро, който страшно много обичам, и обаче съм и спортист. Знаеш, ние с теб сме се състезавали заедно тенис на корт дълги години. И в моя престой в Италия, когато учих класическо пеене, магистратура и работих в театър Сан Бабио ла Пикола Скала, намерих този изключителен спорт плажен тенис. Това нещо, което държиш в ръка, защото ти сам се пошегува преди малко, че изглежда като дъска за рязане на хляб. Ами, може и за такова нещо да се използва, разбира се, но всъщност това е ракетата за плажен тенис. За хората да я видят, че тя също е доста по-малко от ракетата за тенис. Интересно е, че тя е като така оголемена ракета за тенис на маса, нали? Но доста по-различна като технология, има карбон, кевлар вътре. Тук тези дупки са направени, за да може като има силен вятър да минава въздуха и по този начин ракетата да бъде по-бърза. Виждам, че си с хват за обикновен тенис или не? Ами, значи да, държи се може би като така хват за волета най-вече. Който е да можеш да играеш бекхенд и форхенд воле. За сервиза може малко да промениш хвата, ако искаш да е малко по-затворен, за да може да има повече лифт да се прибави на топката. Общо взето не е нещо много по-различно от тениса на корт. Нали? Основната разлика е, че тук мрежата, както виждате, е доста по-висока. Тя е на 1,70 височина. Миналата година направиха опит да я направят на 1,80 и мисля, че сега това е официално, което ще остане, за да може разиграванията да се забавят, сервизът да стане малко по-бавен и да има повече разигравания. И основната разлика тук е, че нали, при тенис волетата, понеже мрежата е ниско долу, те се играят отстрани. Докато при плажния тенис се играят максимално напред, за да можеш да спечелиш 1-2 метра напред разстояние. Това е общо взето голямата разлика. Защото така като подхождаш отстрани, изглежда доста аматьорско. Обикновено си казваш в тениса, какво е буташ тази топка, удари я като хората? Ами при нас е малко повече бутане наистина, има го това нещо. И даже аз така, говорейки си с световния шампион Калбучи, го питам, добре, каква е тактиката, какво трябва да направим, за да, така, да станем добри състезатели? И той каза най-просто, ми вика, един път повече да бутнете от другата страна. Класика като във всеки спорт. Добре да е спорт. Спорт не е плажният тенис. Дай малко да поговорим по-обширно. От кога го има в България? Защото аз признавам, че в един момент в началото беше модно, така да се каже. Тоест аз хващал съм дъска за рязане на хляб. И то в състезателен режим. Но тогава беше на много ниско ниво, защото това беше преди, може би повече от 10 години. То всъщност ти от кога се занимаваш с това нещо в България? Как се развива? Ами точно 10 години всъщност, аз се занимавам точно 10 години, може би
5-6 месеца по-рано започва в България плажен тенис. Да кажем, че аз съм един от първите, които се занимават. За мен си първи, ти си новатор на плажен тенис в България. Благодаря ти. И започнахме наистина така много дилетантски с едно желание, един нов спорт. Сега виждате тук какво е местоположението, нали, излезнеш от водата, поиграеш малко плажен тенис, може да изпиеш и някоя бира, деца вика. Всъщност той така е, така се родил този спорт в Италия преди повече от 30 години, като той е бил средство така за забавление и по-скоро са го измислили аниматорите, за да могат, нали, хората да се забавляват. Лека по лека спорт обаче почва да става така състезатели и вече наистина от така 20 години имаме световни европейски първенства, турнири големи. Сега съвсем наскоро завърши така един от най-големите турнири, който е в Казан, Русия, с 50 000 евро награден фонд. Като за забавление звучи сериозно сума. Забавление звучи добре, да, има така първите 50 в световната ранглиста са си изключителни професионалисти, нали, те се занимават само с това нещо. В България вече имаме, ето имаме спортни клубове, които сме направили. Изпреварваш ме просто и за това те била. Благодаря, ми доста интервюта вече съм направил, така че. Имаме спортни клубове, нашия спортен клуб в София е Sand Sport Club. Всеки, който иска, може да ни потърси в интернет и да види. Имаме треньор, нашия национален състезател Пламен Фотев, който може да покаже на всеки човек много бързо да влезе да играе и дава вече резултати. Наистина има много хора, които почнаха да се занимават с плажен тенис. По-масов е вече, така ли? По-масов е спорта. Виждаме тук в Бургас страхотни условия са направили бургазли. Мисля, че кмета на Бургас, като благодариме. В Лозенец има много така сериозна традиция да се играе плажен тенис. Във Варна, разбира се. Така че Русе, да поздравя все пак хората от Русе. Спорта се развива определено. Очакваме да стане олимпийски спорт в най-скоро време, защото наистина е много атрактивен спорт. С промените, които сега в момента се правят, нали, с това дигане на мрежата, разиграването се стават наистина много по-интересни, забавни, така че да се надяваме да стане олимпийски спорт. Вече тук говорим за професионализиране, т.е. мисли се в посока как да се развива не само играта, но съм сигурен на ниво тактика, на ниво оборудване, подготовка и така нататък. От кого черпите вдъхновение, идеи? Ами, да кажем, че наистина водещата нация в момента са Италия. Така, нали, гледаме с тях да си сравняваме часовника и аз, нали, съм много щастлив, че имах тази възможност там да се запозная, деца вика, от извора на спорта. Даже 2013 и 2014 година, когато бях в Италия, станах шампион на Ломбардия и може би съм единствения чужденец в историята, който успял така да пробие италианците. Много силни също са, разбира се, традиционно Бразилия. Те там имат плажове. Плажове на Бразилия. Так, точно така. Руснаците, между другото, са много добри. Испания, Франция, това са така водещите нации. Добре, имаме европейско първенство в България, което не е за първи път, ако не бъркам, защото още мисля, в самото начало България стартира много ударно. Навлезе някакси поне отстрани, на мен така ми изглеждаше. Бъркам ли? Разкажи малко повече за традициите, които имаме в организирането на големи първенства по плажен тенис. Ами да, тази година ще бъдем отново домакини на европейско първенство по плажен тенис. То ще бъде от 8 до 11 септември в София. Подчертавам, така че много ще се радвам любителите на тениса, не само на плажния тенис, но и на тениса, да дойдат да се запознаят с този спорт на най-високо ниво, защото